Ние също не сме съгласни, че трябва да се промени тази поредност, не само заради решението на Конституционния съд, но искаме да обърнем вниманието на колегите от ГЕРБ, че тази необходимост се поражда поради изкривения дебат в залата при приемането на бюджета. Разбира се, и предложенията не се правят както в миналото се правеха. Предложения, всяко едно от тях да съдържа промяна в съответния параметър, да кажем на член 1 или член 2, и основанието за тази промяна. Поредността може да остане същата, но дебата и технологията на правене на бюджета не може да остане същата. Защото ние виждахме в последните няколко години как в процеса на приемане на второ четене на бюджета много от предложенията и тяхната аргументация беше отхвърлена с мотива от тази трибуна. Вече е прият член 1 по отношение на приходите и няма как той да бъде променен. Самия Конституционен съд сега ви казва, всъщност това, което прочете колежката Ангела в мотивите, че може да бъде променен член 1. И ако се върнете и прегледате стенограмите, ще видите, че вие като управляващи точно с тези мотиви сте отхвърлили предложения за промяна на определени параметри на разходната част. Така че, ако не променяме поредността, трябва категорично да променим начина, по който водим дебата при второ четене на законопроекта. Както в комисия, така и в зала. По отношение на правомощията на изпълнителната власт, да, така е. Не се преразпределят без санкция при изпълнението на бюджета. Правят се преразпределения на неразходвани разходни части на бюджета, но тук се използва друга техника и технология. При приемането на бюджета, да кажем, се приема нереалистично високи капиталови разходи, които, примерно, една част от тях зависят от проектната готовност. И предварително е ясно, че няма да бъдат достигнати. Второ, друга част от тях зависят от степента на усвояване на европроектите и съответното кофинансиране, съфинансиране бюджетно. Ясно е, че няма да има такава усвояемост. И като се надуят тези капиталови разходи, и в крайна сметка се получава един плафон, един буфер, който предварително се знае, че няма да бъде изразходван и ще бъде преразпределен от Финансовото министерство с постановление на Министерския съвет. И се получава онази практика, за която всички ние говорим. Премиера дава. Давам там, ние даваме там и така нататък. Ако искате това да бъде избегнато, трябва да се приемат и ние ще предложим за бъдеще промяна на Закона за публичните финанси, така че това да бъде избегнато. Без, разбира се, да нарушаваме принципите, които са приети досега. В заключение искам да кажа, че законопроектът е породен и мотивиран от една не много добра практика да бъде заобикаляно Народното събрание, къде с законови, къде с не до там законови аргументи, но не посочва правилните решения. Затова ние няма да го подкрепим, ще гласуваме въздържали се, но искам да подчертая още веднъж, че в посоката, в която се мисли и с аргументите, които изказах, ние ще търсим решение на усилване на бюджетната дисциплина и не за обикаляне на Народното събрание в прерогатива му да взема решенията по разходване на публичните финанси. Да, Министерски съвет има единствено правото, законодателното, да състави, да внесе такъв законопроект, но окончателната дума е на Народното събрание. Народните представители имат право да променят внесените от Министерски съвет предложения. И ние не бива да бягаме от тази си отговорност. И още един мотив да гласуваме въздържали се. Не смятаме, че е редно вносителите на законопроекта да отсъстват от залата
и народните представители да се занимават с тяхното законотворчество, докато те работят по предизборната си работа. Благодаря. Благодаря Ви, господин Цонев. Има ли реплики? Няма реплики. Има ли други изказвания? Заповядайте, госпожо Илиева.